И една от най-въодушевяващите бизнес идеи. 2007 година е в Сан-Франциско. Двама млади дизайнери, Брайан и Джо, имат гениални идеи, но нямат пари дори за наема си. В същото време градът е пълен с хора. Предстои международна огромна конференция по дизайн. Нашите двама герои взимат 3 надувни матрака, слагат ги в хола, пускат обява с абсурдното име Air Bed and Breakfast и чакат. В хотелите е пълно, но при Брайан и Джо има къде да се спи, има закуска, ефтино е, има и приятелска атмосфера. Не чакат дълго, първите гости идват, спят на земята, закусват заедно, дори плащат и е весело. Така се ражда Airbnb. От липса, не от изобилие. Но трябват сайт, бизнес, реклами, трябват пари, за да стане бизнес. Инвеститорите са скептични. Кой ще спи в чужд дом? Това не е бизнес. Дори гурото на стартъпите ги отрязва. По-голяма глупост от тази не съм чувал. Но те не спират, продължават и едно голямо събитие на Обама ги спасява. А оттам само нагоре. 2015 година компанията е 20 милиарда долара. 2025 година 100 милиарда долара. Над 190 държави, милиони домове. Матраците се превърнаха в милиарди долари. Мисли нестандартно, генерира идеи и действай. А ти имаш ли идеи? И можем ли да ти помогнем? Сподели ни.